Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Как да се справим с петната по листата на домачите? Петната по листата на домачите са сериозен проблем, който трябва да бъде решен незабавно, за да не загубим реколтата. За да разберем как да спасим домачите, трябва да разберем за какъв проблем показва растението. За да направим това, внимателно оглеждаме петната по листата на домачите в градината. Фитофтора – картофена мана. Среща се изключително често при домачите. Фитофтората попада по растенията чрез почвата. Първите признаци по листата се появяват по най-долните листа, лежащи или допиращи се до почвената повърхност, под формата на воднисти разрастващи се петна. Когато нападението е по-силно, растенията изглеждат като опърлени. Кладоспориоза или кафяви петна засяга домати, отглеждани на закрито в оранжерии. На открито гъбичките могат да заразят домати, които са прекомерно напоени. Растенията се разболяват в горещите летни дни, в сенчести лихи с лошо проветряване. На обратната страна на листата пространството под петното е светло-сиво, по-късно кафяво. Листата се свиват и изсъхват. В началния етап кафявата плесен може да бъде елиминирана с народни методи. При силно увреждане на растенията се използват фунгициди. Не само на временна обработка на растенията с необходимите препарати, но и начините на отглеждане на доматите са важни при профилактиката и борбата с болестите. Разстоянието между съседните доматени растения трябва да бъде строго определено. Ако за да се спести свободно пространство, насажденията се сгъстяват, това ще бъде първата стъпка към появата на болести. Растенията нямат достатъчно светлина. Почвата, която засенчват, няма време да изсъхне напълно между поливанията и остава постоянно влажна, създавайки идеални условия за развитие на болести по доматите. За да не се случи това, трябва стриктно да спазваме схемите за засаждане на домати в зависимост от тяхната височина и мястото на засаждане. Развитието на двете заболявания се предизвиква от висока температура и висока влажност. Следователно, строго регулираното поливане е не по-малко важно от разреденото насаждане на доматите. Това важи особено за отглеждането на домати в оранжерии. Поливането в оранжерии се прави като през първата седмица след засаждането на разсада в оранжерията изобщо не трябва да го поливаме. След това растенията се поливат с вода на всеки 3 до 7 дни, по-често при горещо време. Преди цъфтежа поливането се извършва в размер на 4-5 литра вода на растение. По време на образуването на плода, поливната норма отново се регулира до 3-5 литра. В градината поливаме доматите 1-2 пъти седмично в корена, като наливаме приблизително 15-20 литра вода на 1 квадратен метър. И в двата случая поливането се извършва традиционно сутрин с престояла или събрана дъждовна вода. За да защитим насажденията от спорите на болестите, които могат да съществуват в почвата, трябва да покрием лихите с домати с подходящ материал. За тази цел са подходящи окосена трева, както и дървени стърготини. Мулчирането на доматите
Мулчът ще се превърне в един от елементите на растителна защита от мана и кладоспориоза. Мулчираме, за да не може при силни дъждове капките дъжд, заразени с спори от почвата, да попадат върху растенията. Полезните гъбички и бактерии също ще помогнат за предотвратяване на най-опасните болести по доматите. Микробиологичен препарат с гъба триходерма, развивайки се на повърхността на корените на растенията, повишава тяхната абсорбционна способност, създава естествена бариера за фитопатогенната флора и подобрява имунитета. Знаем за ползите от млечно-киселите бактерии за човешкото здраве. Те предотвратяват развитието на патогенна микрофлора. Млечно-киселите бактерии са широко разпространени в природата, в чревния тракт на хората и животните. Блокира разпространението на патогенни микроорганизми, причиняващи процеси на гниене. Лактобацилите потискат растежа на фитопатогенните гъби при редовно третиране на растенията с подходящи микробиологични препарати. Те успяват да се справят с брашнеста мана, кладоспориоза, картофена мана и други разпространени болести по доматите. Ако нямаме под ръка готови промишлени препарати, тогава на помощ идват млечните продукти – суроватка или кисело мляко. За пръскане се разреждат с вода в съотношение 1:5 – 1 литър суроватка в 5 литра вода, а за поливане на почвата 1:10 – литър и половина 2 за 1 квадратен метър. Пишете коментари, задавайте въпроси и споделяйте. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!